Детето започва да се движи. То пълзи из апартамент. Ами сега, от 0 до 6-я месец, детето извършва само движение по гръб, рита с краченца, маха с ръчички и родителят е спокоен. Но от 5-я, 6-я натам, детето опознава света. Първо започва да се обръща. Не се страхувайте. Помагайте му в това. Детето ще опознае света и вие заедно с него. Клекнете на земята и вижте какво вижда то от нивото си на 50-60 см. Ще видите колко различен е света на детето. Затова му помагайте с радост да извършва всички жизнено необходими нужди неговото движение. Пълзенето – пълна свобода на детето. Дайте му възможност да пълзи под столове, около дивани, под маси, навсякъде. То опознава света чрез сетивата си, чрез усещанията си. Най-важното е да не го ограничавате и да не се страхувате. Да изпитвате радост от неговите движения, така както то самото се радва. Защото вашия страх ще му го предадете. А бихте ли искали? Развитието на грубата моторика при децата, като пълзене, скачане, тичане, катерене, е жизнено необходима за правилното развитие на неговият мозък. Поощрявайте го, обезопасявайте го, но се радвайте заедно с него. Грубата моторика, която то ще развие от 0 до година и половина, ще бъде базова за развитието на неговата финна моторика. Моторика с пръстчетата, моторика на главата, а финната моторика ще бъде за развитие на неговите говорни умения. Искаш ли детето ти да израсне в движенията свободно, волно, уверено, а ти да изживяваш радост от това? Последвай ме на страницата